Готино е да си пикае през терасата. Аз съм фен. Ама вече не мога. Защото под терасата ми има английски двор, а не съм чак толкова долен. Или дали съм? Или дали съм? Толкова долен. Чакай, какво снимам в OnlyFans? Какво? Не знам. Снимаш. А, не мога да ти кажа. Дай ми 100 долара на месец, ще разбереш. Имаш ли контент в OnlyFans? Имам срещу правилната сума. Ако можеш да имаш две MS Ability TRL, кои щяха да бъдат? Е, като Итачи, Цукуйоми и Аматерасо. Не знам, не съм мислил. Чакай да помисля. Цукуйоми със сигурност. Цукуйоми е инсейн. Дай са, имаше два вида. Два вида MS. Чакай, как се наричаха? Едното беше IF хипнотизъм, другото беше IF... Какво беше второто? IF хипнотизъм и IF нещо друго. И винаги е оферта да имаш едното и другото. Примерно Шисо има два IF хипнотизма и двата му IF хипнотизма имат Кото Мацукаме. Мадара го обясняваше това нещо в някакъв момент. Не Камуй. Не, Камуй е готин между другото. Камуй е готин. Обаче Камуй е разделен на две, т.е. За да има смисъл от Камуй, трябва да имаш двата Камуя. Обаче някакво, ако имам два МС-а и Сусаното ми щеше да има Камуй в шурикените, щях да съм на вид да имам двата Камуя. Но Аматерасо и Цукуйоми звучи доста силно. Пресли, после виж Дискорда. Нищо не си ми писал по Дискорд. Пиша го, не ми излизаш. Рейд от Молито. Я чай секунда. Да бе, те от 31337 е. Абсолютно го има. Ето го. Ето го, няма лъжа, няма измама. Ето от 31337. А, в Кирчока. Ех, е, какво е това северно сияние? Ти луда ли си? Баси, майка. Молито и Малши са топ пичките в Twitch. Change my mind. Е, много ясно. Пусни линк, не мога. Не мога. Вени себе, майката. Веним генг. Ха-ха-ха, ще да пак, да. Just chatting, една секунда, искам да ви покажа това. Скриншотите на Мила. Гледайте тия шейдери, бойс. Гледайте тия шейдери, мамо. Баси майката. Гледай го бе, рейднах тебе шефе. Ай, с 15 човека, това рейд ли го наричаш бе? Не мога си почеша левото, ма до с 15 човека, моли. Как не те е срам да ми говориш ти за рейдове? Идвай, оф преслове, идвай тука да гледаме съдби на кръстопът, за да ретейн на твоите хора. Нуждая се от това да гледаме съдби на кръстопът. Началник, според теб, моли колко от 10? Моли е 7 от 10. Моли е доста яка. Искам да кажа, ста 5 от 10. А ако тези 15 човека съмнат... А брат, нека да почнем да пишем на кирилица. Ох.
Нека да почнем да пишем на кирилица. Пускам предикшена. Предикшен. Така. Кой отбор ще победи? The fuck? Така. Първата дума... София ли ще? А, я ходи да... Бързо да уинеш, имаш 30 секунди, че първата дума няма да е София. Бързо. Бързо бягай да уинеш, че първата дума няма да е София. Олвин, нали? Колко точки сложи? 22 000. Добре. Между другото, мисля, че някакви хора смятаха, че използвам контралогика. Защото заложих Алек сумарно 200 и кусор кана, че първата дума ще е София. Ма не ме интересува, работя! Въобще не ме интересува на тебе дали ти се спи или не. Яде ми се, спи ми се, еде ми се, не мога да ти оправя всичките потребности. Поне си пусни сама микрофона. Спи ти се. Мене ме сърби левото мадо, че ти се спи. Докато работа, работа, нали? Къде отида? А, не си е тръгнал, чакай да оправя камерата. Дева, надеждата умира последно бе. Чичкай! Гледайте, сега го играе пасивно сърдита. Такова, ще го накарам да си спре стрима преди... веднага след съдбите. Тя не знае, че аз искам да играя още 2 часа Майнкрафт след края на съдбите. Те заредена с енергия. Това ти е в YouTube. Това ти е в YouTube. Айде. Как заредена с енергия? Не мога, човек. Какво не можеш? Не искаш? Не желаеш? Ма спи, бе. Спи, бе. Маш си спъда, ти си да реагираш. Спи, бе. Я да видим сега какво ще се падне. Дали първата дума е София или не. София. Пребах ви чат. 36 години. Колко? Гледай, гледай. Такова Roller Coaster of Emotions им направих. Roller Coaster of Emotions им направих. Коефициентът ти е 1 към 128, т.е. за 20к ще вземеш некъде около 25. Така ли? Даже малко повече, 26,5. Не, не е София. Цъкнах грешното! Ебам се! Аз ви казах! Пишната Краси Донева от столичния квартал Геомилев е във вихъра на готовката за своята сватба. Ау! Тази излагава некого чат! Излагала го е! Широкия център на София, зелена зона, дами и господа, путки, майни, сватби, тази си е уредила живота. Кажи, че ще й пикаш в устата. Няма. Моли, ще й пика в устата. Събитие, което очаква. Моли. Искам да ти кажа, че откакто реагирам с тебе на съдби на кръстопът, всички ме питат как е дъщеря ми и мислят, че съм зарязал семейството си за тебе. И... Ама не дай да ги обърква, защото ще си еме майката и забере последиците. Добре, аз какво да направя сега? Влез под бюрото и ме отеши, не знам. Ако си истинска, ще го направиш. Ако си истинска, ще го направиш. Не съм истинска. Фейк! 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 Сам!
Аз съм скамър. Скамър! Напусни! Търпение. В деня на готовката за своята сватба. Събитие, което очаква с нетърпение. В деня, в който тя избира сватбената си торта, в сладкарницата се появява непозната млада жена, която твърди, че е извънбрачна дъщеря на годеника на Краси младен. А? Чакай! А? Ама тя е дъртата! Майко, тук е станала някаква схема! Схема! Приятелят ни младен, незнайно как се каза, че има дъщеря. Да, ще говори така, бе. Благодаря ти, че ти го каза и сега, аз няма да съм от гадните, от безпощадните. От гадните, как? Безпощадните. Това му откри. Фотограф. Светкарницата на майка ми. Младен на командировка. Пари иска курвата, пари иска, няма да й се връзваш, стотинка няма да й дадеш. Запруй я в лицето, изрита я, щупи капачките на мушка я, отвори главата и да си ходи. И аз не знам какво да правя. Най-накрая открих истинския ми баща, останах без сили. Майка ми естествено беше против, но аз съм упорита. Кажи го, кажи го. Кажа? Да я бъд манафите в гърлото. О, простак. Намерих къде живее, но там го нямаше. Неговите съседи ме опътиха към тази сладкарница. А, мисля, че мога да го геогест. Знаех си, че това ще кажеш. Да, трябваше ми малко време да осмисля. Обаче не съм сигурен, че мога. Тук ли е боянката? Тук е, да. Може ли да го фейлна? Нищо ще пробвам, не съм сигурен. Така, ще пробвам. Целувки за Боянката. Наистина не съм сигурен. Боянка, тук ли си? Думки, тук съм, ето го бе! Ето го бе! Ей, много си добър бе! Ето го бе! Айда, ус! Ама тук са изкривени колчетата, гледай. Някой си ги изкъртил да си паркира тариката. Еми, да. 2012 още ги е нямало. Бакшиша е бил, сигурно. Бакшиша 100%. 100. Боянка, прати ми целувчите. О, спри се, ма! Ма, аз си говоря с Боянката. Ма, не ме интересува дали си се научил да говориш въобще. Елате до нас. Мисля, че е миналата пресечка. Чакай секунда. Мисля, че е миналата пресечка. Вече по това... Не, онази си. Унази си. Ква? Да, точно така, с тревната площа. Аз по този тротуар никога не минавам. Да, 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 с тревната площа, точно така. Защо ме? Ай, тук са застанали, да, да, да. Тъй като годеникът на Краси е в командировка, а представящата се за... Кой е дал адреса на сладкарницата? Какво е това безобразие? Негова дъщеря Поли пълно не познава никого града и няма пари за хотел, Краси решава да я покани в дома си, въпреки преживения шок. Как ще я кани в дома си, някаква уличница? Само пари иска, та ще я кани в дома й. Тази Краси се оказа много мила жена. Аз очаквах едва ли не да ме изгоня, тя ме приоти в дома си. Кради каквото можеш! Как беше? Кражба? Това колко може и това е. Кражба колко може и това е! А тук е много хубаво, има много снимки на баща ми, а той трябва да си дойде скоро и нямам търпение вече да го видя. Мале, тези наистина нема един дето да говори правилен български език. На баща ми той скоро трябва да си дойде. Опа, най, повръщам си на кура, заклеям се, научете се да казвате ръб, путки и логопеди. Л. Л. Платон. Л. Напротив, казвам. Не, не го казвам. Жила. Ама чакай малко. Ама чакай малко. Ха-ха-ха!
се биеме ли? Искаш да се биеме ли? Кажи, Дади Пресли. Това момиче Поли не можах да го остава на улицата. Само пари иска, няма да й се връзваш на мазгата. На улицата да седи! И затова приотих в къщата си. Младен сега го няма, но като се върне, ще поговорим на тази тема. Разясниме тези неща. Той много странно не говори много за миналото си. Е, какво ще говори за миналото, краве? Ще спреш ли? Кое да спра? Да ме дразниш. Не. По-добре спри. По-добре да спра? Да. По-добре спри. Защо? Защото ще те върна откъдето съм те намерил. Айде. Ще ти спра вюър ботовете. Нема никой повече да се сети, че си съществувала. Ще ти прекъсна социалните контакти. Ще ти взема имуществото. А? Ще си прехвърля нотариалната ти собственост. А? Разбираш ли? Ага. Това ли ще направи? Депутатското място, което съм ти обещал, ще изчезне. Г-класата ще се катастрофира. Аз ни сам ще карам. Хората от чата ми казаха ни сам да карам. Това е ретро. Деца отварят и затварят. Ще ти взема 5 лева за дюнера. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Робот Паник, началник, благодаря ти за 5-те гифнати съба. Мачкай таз путка! Ники Майка, 19 месеца! No Idea за първи! Амор Фети 00 за трети! Бобката 8 за първи! И Матрони са за първи! Да се знае, че сме живи старши! Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Стос надфис! Какво са стос надфис? Какво са стос надфис? Ох, майко! Дай се на дебелия! Аз ли? Ти се чуеш от моя. Благодаря ти за гифнатите, сега началник. Мачкай тази питка. Давай тежко на дебелия за тия тежки събове. Мачкайте питката за тия тежки събове. Айде ще й пусна микрофона. Чат да... Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Естествено, че ми простиш. Я... Да простя на моля. Естествено. Тя има късмет, че не си е бал от дроба. Защото ако си е бал от дроба, става много страшно. Но не си е бал от дроба, така че всичко е наред. И трябва да натиска, да се знае докъде може. Нали така, моли? Е, не иска да ми простиш? Не. Е, какво ще правим сега? Ще ги дразним, ще проста. А, ус! Хайде, курви, да гледаме, че сме минали минута и 40. Минута и 40. А ние се скарахме 5 пъти. За тази минута. Шутка, че? Пресли, какво, Боянка? Айде, айде да гледаме, верно, айде да гледаме. Quality content. На следващия ден, Младен се връща от командировка и заварва в дневната Краси и Поли. Внезапно тинейджърката реагира невъздържано и изисква издръжка за всички изминали години. Аз, какво ти казах? Какво ти казах?
Аз ти казах да изхвърляйте курвата, дошла да краде. Какво е става тая малка? Та направо е поводяла. Аз въобще не я познавам. Нямам никакъв спомен. Вярно, че на снимката съм аз държа някакво бебе. Някакво бебе? Няма никакъв спомен. Ма въобще нямам спомен за това. Абсурд е да имам дете. Благодаря за битовете, Сетлор. Мачкай тази питка, шефе. Него ще разцепа. Кого бе? Много съм объркана, не знам какво да мисля. Тази Поли може да ме лъже, може да ми казва истината. Мъден крие миналото си, трябва на всяка цена да разбера дали ми... 36 годишната Краси е доста разтревожена от историята за мнимата дъщеря на своя годеник. Въпреки категорично... 36 годишна! Тази е на 36! Тази изглежда на 136! Хоп! Пеле! Моли изглежда по-млада от нея. Зайби таз работа. Какво? Ните твърдения на Младен, че няма нищо общо с момиче. Как така Моли изглежда по-млада от тая? И ти изглеждаш хипердърта. Оф, Преславе. Шокирана ли си? Исках да й бръкна в устата, но изпуснах момента, докато беше отворена уста. Изпуснах момента. Ще бръкнеш ти. Щех е така да я направя. Е така щех да я направя. Искаш ли ти правя така после? Не! Не, ще се засегна ми се струва. Защото знае, че не става за такъв тип упражнения. Знае, че такива неща не се правят с принципни момичета. Обещни ядки няма да ти правя. Буркани няма да ти мия. Она си мисли, че аз не имаме миялна. Краси все пак се съмнява. По тази причина, тя е доста разсеяна на работното си място. Сигурна си, че се справиш. Сигурна съм, поди си, почивай, не просто ми харесваш много как... Просто съм много напрегната с тази ситуация с Поли, с Младен и... Добре, не му ли вярваш? Нали говори с Младен? Да, вярвам му. Абе, стига, бе! Пери ме в главата напрекъснато. Иска пари малката курва да заграби каквото може от твоите честно спестени български левове. Няма да й се оставаш. И си мислиш, че кое е истина и много напрегната. Не се притеснявай, ходи почивай, аз ще оправя че нещата. Че се правиш? Ще се оправя, не се притеснявай, сега хора сме. Краси? Мама. Здрасти. Здравей. Здрасти. То твоята лъже, моето момиче, няма да му се връзваш, отвори му главата. Майко. Само иска да крадат пари. Глупост на глупост вървиш. Пристигналата в студиото Донка държи да разбере защо дъщеря е повярвала на едно случайно момиче. И въпреки, че Поли е вече изконена, тя не може да повярва как Краси е допуснала изобщо в дома си. Копале, та колко е гнусна. Лад. Аз да чакам. Та-ра-та-ра-та-ра-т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 а-
Само толкова ли? Тран-тан-тан-тан-тан-тан. Аре, ма, покажи си газа. Газа ще ти показвам. Няма шапка, не и трябва шапка. Познавам Краси от Дап. О, так, колко не в час. Колко не е в час, направо не мога да повярвам. Каква шапка, бе? И продължава да пита каква шапка. Какво? Добре, аз съм дошла тука вие, за да ме ебавате цяла вечер. Ма ти нямаш шапка дори. Ма каква шапка? Това е разочароващо, чат. Каква шапка, бе, маняк? Значи да те ебаваме, да. Да си правим мадоле различно. Боянка. Тото. Не, не, прав е, прав е. Но да си правим мадоле на усилен лав. Това ще се направя, че слушай, не съм го чул. Сега ще ти обясня, ще ти обогатя общата култура. Тази песен, дето започнах да те наникам, се казва... Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! You can leave your hat on. Тоест инвит, може да се съблечеш и да останеш само по шапка. И в песента се пее за това как може да си свалиш всичките дрехи, но да си оставиш шапката. Разбрах.
А, разбрала си пишки. Ако беше разбрала, нямаше да ти обяснявам. Скиммейкър! Скиммейкър, братленце, добре дошъл в Държавна сигурност. Приветствам те с чест и почитания в нашия мега елитен, мега армейски отряд. Мачка и таз путка да се знае, че сме живи. Благодаря за съба, началник. Скиммейкър, нали? Скиммейкър, точно така. Мачка и тази питка. Явно наистина не знам какво и става. Приятелки сме от много дълго време. Явно тази история с Поли наистина, наистина и влияе. Ти си мислиш, че сте приятелки. Женското приятелство струва толкова нула. Нула. Нищо, че показваме едно. Струва нула. Краси, ходи почивай, да. Поговорете си. Да, аз ще оправя нещата. Добре, искаш ли да седнем? Айде, се, че направо. Майко, не ме посрещи така, викаш ли? Наби и подметките в зъбите, да си знае старата мърша, коя е вече майката. Слушай ме. Внимателно. Значи, ако имаше нещо такова, аз щях да разбера. Говорим за Поли. Изчакай, миличка. Значи... Ао, как е пипа, леле, аз тая не бих е пипнал дори да е последното. Искаш ли да ти разкажа вица за бизнесмена и чистачката? А? Чат, искате ли да ви разкажа вица за бизнесмена и чистачката? Да. Той е много гаден виц. Предупреждавам. Един бизнесмен. Млад, богат, известен. Такъв целият живот е пред него. Пътува в частния си самолет до Малдивите. И такова в самолета само топ путки. Инстаграм моделки. Той им плаща почивката. Предстоят му свирепи оргии. Разбираш ли? Няма търпение само да стигне до Малдивите. И чистачката. И чистачката пътува с тях. И стюардесите са топ путки. И пилотките са топ путки. И топ путките, инстаграм моделките са топ путки. Целият самолет топ путки. И чистачката. Обаче не щеш ли? Самолетът катастрофирал. Айде. На някакъв пустинен остров. И всички топ путки умрели. До една. Без чистачката обаче. Без чистачката. Чистачката оцелява. И като Робинзон Крузо седи на този остров, спомня си какво е играл като арка, като малък, там цепи някакви дърва, прави някаква колива и чистачката и тя помага. При което правят коливата такова, правят си система да имат вода за пиене, вика той чистачката. А чистачката е яко гнусна. В смисъл 0.5 от 10. Е, за такова става въпрос. Мустаката, космата, много гадна 200 литра. Баба! 200 литра баба. Много гадна. И той казва, значи жена, работиш за мене от 10 години, винаги си била точна, винаги всичко е светело, обаче сега сме само аз и ти на този остров. От сега ти заявявам, че при никакви обстоятелства с тебе секс няма да правим. Мъжко. Каквото и да става, не може да става дума за това аз и ти да правим секс. Категорично. И тя такова мнимо се съгласява, обаче минава година, минава две години и тя постоянно го ръчка такова и му пуска. Пуска му мухата и той стоически държи. Обаче минава още малко време и много, много назор такова. Почва да полудява от жегата, почва да полудява. И я вика един ден и казва: жена, това ще се случи един единствен път, това че мега много ми се ебе. И тя такава умира от кеф, умира от щастие. Надупва се и той почва да я ебе. Ебе, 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 а тя толкова щастлива и му вика: ей, моето момче, видели, че и у мене има нещо хубаво? И той е казал: да! Ама е, сега ще го извада. Много обича това вид. Е, сега ще го извада. Добре. Окей.
Модерет началник, благодаря. Голям сладуре тази моли. Ако живеехме в годините, коги се крадяха момите, щях да я нарамя. А така. Давам ти я, взима я. А така. Давам ти, взима я. Значи аз съм баща и имам право на dad jokes, boys. Но, но този вид е много силен. Давай, дайте, изгледали сме 4 минути от съдбите. Не, ти разказа 5 вица. Аз наистина предлагам да ги оставим за утре. В смисъл, литерали за 40 минути сме изгледали 4. Аз дори не знам какво става в този епизод на съдбите. Ще го гледам утре, боса ви. Може да ти оценя вица? Да. Значи, виж са. Актьорската игра я има. Хъса, искрата я има. Има ги тия неща. Притежаваш ги. Добре го разказа. Бяхме заинтригувани през цялото време. Имаше начало, имаше кулминация, имаше, нали, момент, в който се чудиш вече, маеш се, какво става. Накрая, нали, вече развръзката. Значи, добре ти се получи. 8 от 10 ти давам. 8 от 10 ти давам. Добра оценка е това. Много добра, да. Ще минеш, ще минеш. Това е 5,50. Добре, да. Наистина, добре се представи. Благодаря, благодаря, колега. Айде, яшак, курви! Пращам ви при розовката. Тя лига ли играе? Е, баси, кура. Защо играеш лига, ма? Ужас. Нищо, бой се. Но тя е много сладка. Опа. И съдбите утре. Нямам сили за толкова. Скам! Скам! Само ги пребах на точките, им казах резултата, те гласуваха против това. Доебамо се. Не, наистина, наистина. Доспамо се. Изморен съм, не ми се е доспало, изтощен съм и просто нямам интерес да го гледам този епизод, след като направихме 4 минути за лайк. 40. Разбирам. Айде до утре, евгата скам. Повърнах си малко в устата.